Серията книги за мишлето тип е очарователна колекция, която разказва истории за малкото мишлето тип и неговите ежедневни приключения. Тези книги са насочени към малките деца и са изпълнени с цветни иллюстрации, които допринасят за вършевството на разказите. Всяка книга се занимава с различни теми, които са близки до света на децата, като например необходимостта от сън, значението на храненето и уроците или защо е важно да си подреден. Чрез премеждията на мишлето тип децата могат да се идентифицират с различни емоции и ситуации, които са част от техния собствен живот. Книгите също така предлагат полезни уроци и примери за добро поведение и възпитание, които родителите могат да използват като инструмент за обучение. Историите са написани с много любов и грижа, което ги прави идеални за четене, предилягане или за споделяне на качествено време между родители и деца. Поредицата за мишлето тип е прекрасен начин за въвеждане на малките читатели в света на книгите и за предаване на ценни житейски уроци по забавен начин. Тези книги са съкровище, което може да обогатят и въображението и да помогне на децата да разберат и управляват своите чувства и поведение.